с нас през всичките дни на живота ни. Кой е подобен на теб, всеки ден, всичко в мен ще хвали чудесата ти. Отека закрила, пастир на моето сърце, идвам с дух и истина, да се поклоня. Истина, да се поклоня пред теб, нека да пее земята хвала, за сила и почет на Бога Отца, плани и морета ще се преклонят пред Отца на името ти. Да отдадем всичката почет, всичката слава само. Ти си нашият Бог. Ти си нашият цар. Ти си нашият живот, Господи. Благодарим Ти от цяло сърце, че опазваш и че ни подаряваш живот. Благодарим Ти за безкрайната милост. Стига молитва
аз съм сам в този свят. Моля те, закриляй ме от стаята, не любиш ти, за мен е смърт, горки пари. Baby, моля те сега, искра от моя любов. Baby, моля те сега, искра от моя любов. Татко мой, ето ме, моля те, вземи ме ти, аз съм сам в този свят. Моля те, закриляй ме, аз съм сам в този свят. Моля те, закриляй ме. Благодарим на Бога. Благодарим на падение на бягите десни. Бог да ви благослови. Нека сега да се приготвим да слушаме Словото на живия Бог, защото Той има да ни каже нещо. Тази сутрин ние сме дошли да се срещнем с нас и Небесен Христос. Ние сме дошли тази сутрин да бъдем в дома на Отца ни. Ние сме дошли тази сутрин да се нахраним с това, което Той е приготвил за нас. Защото Той е приготвил трапеза в присъствието на неприятелите ни. Представете ли си колко е чудесно това? Ние живеем в един враждебен свят. Ние живеем в света на Сатана. Ние преминаваме всеки ден през изпитание, през изкушение. И представете ли си нашия Бог днес е приготвил трапеза за нас. Трапеза, от която ние се нуждаем. Той е избрал най-изрядните ястия. Той е избрал най-доброто, от което се нуждаем. Защото Той знае нуждите ни. Той знае през какво преминава всеки един от нас. Той знае какво се случва в нашия живот. Той знае изпитанията и изкушенията, през които преминаваме. И Той е готов да ни помогне, защото ни обича. Защото Той е нашия небесен баща, а ние сме Неговите деца. Колко ние обичаме нашите деца тук, нашите физически деца на земята. Колко ние обичаме нашите внуци, готови сме да направим всичко за тях. А представете ли си Божията любов към нас? Представете ли си какво Господ иска и може да направи за нас? Той направи най-великото нещо. Той пожертва своя син, Исуса Христа. И знаете ли за какво? За нас, грешните човеци, да не бъдем ние в греховете си, да не живеем в нашите грехове повече, а да имаме вечен живот. Да имаме общение с Него. Да имаме най-доброто, от което ние се нуждаем. Ние понякога не осъзнаваме. Ние понякога си мислим, че идването на църква е бреме. Знаете ли, това е нещо страшно. Това не е от Господа. Господ иска ние да се радваме. За всичко да благодарим. Да благодарим на Господа. За изпитанията, за изкушенията, да благодарим за благословенията. Ето това е. Това е, което Господ иска от нас. Да имаме сигурност, че Той е винаги с нас. Да имаме сигурност, че Той е прибежище наше и сила наша, така както четваме в този чудесен псалом. Да имаме уверението, че Той е винаги до нас. Знаете ли, Бог е до нас, Той е на една молитва разстояние. И Той е готов винаги да простре своята ръка. Тогава, когато паднем, Той е готов да ни вдигне. Тогава, когато плачем, Той е готов да избърши всяка наша сълза. Тогава, когато преминаваме през изпитание, Той е готов да ни помогне.
Защото Той ни дава, Той ни изпитва толкова, колкото можем да носим. Той знае колко можем да носим ние. Ние понякога се казваме, о Господи, не мога вече. О Господи, вече съм на края на силите си. Знаете ли? Първо, Господ знае какво можем ние. И второ, Той дава изходен път от всяко едно изпитание. Той допуща изпитанията в нашия живот. Не за това, за да ни унижи, не за това да ни унищожи,